В това видео ще отговоря на някои ваши въпроси, които ми зададохте. Без да ви губя времето, направо започвам. Nevermind пита: смятате ли, че нашите партии проксита на американските демократи ще се опитат да се преориентират финно към Тръмп и неговата политика, ако той спечели, или ще запазят лоялността си към неолибералната кауза? Нашите политици са майстори в това да се пресламчват. Това е изкусно изпипано, така че те не се водят по неолибералната кауза, тях това не ги вълнува, но неолибералната кауза е водеща при политиката на демократите, затова и нашите съответно я проповядват. Сега, това, че Тръмп може да спечели и че нашите може да се преориентират или ще искат да се преориентират, мисля, че не е тайна. Мисля, че е нещо, което е много вероятно да се случи. Веднага ще се опитат да търсят по-близки отношения с управлението на Тръмп. И вече е други въпрос, кой и как ще успее. То е ясно, че определена част от българските политици ще успеят да установят някаква връзка с Тръмп, тъй като на Тръмп ще му трябват хора, които тук да бъдат управлявани от него. Това е. И аз съм казвал в предни видеа, мисля, че Възраждане ще сменят риториката. Те вече я сменят плавно. Ще сменят риториката и ще слушаме колко е добър Тръмп и как той е правилният човек за управлението на Съединените щати, как той е този, който може да внесе разум, подобни неща. И ироничното е, че макар и е мултимилиардер и всичко останало и нещата, които се говорят за него, в случая Тръмп наистина изглежда като най-добрия вариант за президент на Съединените щати. Предвид това, което се случва в света, предвид това, което се случва в Съединените щати, предвид това, което е като избор в Съединените щати, виждате една Камала Харис, че аз лично бих се учудил, ако Камала Харис успее да пребори Тръмп. И мисля, че това само ще затвърди впечатлението на много хората, че в много хора, че изборите в САЩ се манипулират както навсякъде по света. И то жестоко. Следващия въпрос е на Стоянов. Какво е мнението ви за Костадин Костадинов и Възраждане? Смятате ли, че са истинска независима партия, която може да промени България към по-добро, или по-скоро са много добре замислен проект, патерица на ГЕРБ, ДПС и Американското посолство? За истинска независима партия в моментната българска политика така малко е наивно да се говори. По-скоро можем да се говорим за коя е най-малко зависима. Както казах преди малко, аз считам, че Костадинов и Възраждане, пред тях ще има една преориентация. И довода ще бъде Тръмп. Сега няма да повтарям същите думи преди малко. В началото Костадин Костадинов и Възраждане, те бяха много по-остри. Сещате? По отношение на всичко. По отношение на COVID-кризата, когато тя беше актуална, на войната в Украина, НАТО, Европейски съюз, Еврозона. В момента тези, аз не казвам, че не си ги подкрепят. Но да кажем, че малко се притъпи това острие. В крайна сметка, като използваш едни и същи тези постоянно, крайна сметка те започват така и да губят остротата си. Това бе много гръмко да се говори преди 5-6 години, но когато 5-6 години въртиш една плоча, сега крайна сметка не можеш да очакваш ли постоянно да будиш някакво любопитство. Разбира се, тези, ако трябва да бъдем честни, те Волен Сидоров ги лансираше още преди 15-20 години, така че не е нещо ново, просто тогава изглеждаха изключително авантюристични и абсурдни, но пък крайна сметка сега виждаме, че не са чак толкова абсурдни да се предоговарят условия за Европейския съюз, да се излиза от НАТО. Виждате сега, например, че ние сме в тази ситуация с Украина, защото сме в НАТО. Така че Волен Сидоров, когато ги е говорил на едира от едно време, не са били някакви пълни абсурди. Другото, което ми прави впечатление за Костадинов и Възраждане конкретно, Костадинов смекчи тона спрямо управляващите. Нека да си го кажа. В началото Възраждане щеше да управлява самостоятелно, всички щеха да бъдат по затворите. Сега вече виждаме, че се търси коалиция с ППДП. Какво да ви кажа? По принцип, това не означава, че хода е, или че това, което правят Възраждане, е нещо продажно или лошо. Просто това е политиката. Работи с това, което е налично, това, което е на лице. Не ги оправдавам, но разбирам защо ги правят тия неща. Ясно беше на всички, че Възраждане не може да вземе 51% на избори. Защото страшно много хора, които биха гласували за тях, не гласуват. Отделно структурите са овладяни много силно от управляващите партии последните години. Така че
Мисля, че е резонно. Мен не ме очудва, но това ми е мнението. Няма да ви кажа вървете гласувайте за Възраждане, но няма да ви кажа обратното. Всеки си взима решенията за себе си. Всеки може да си намери доводи да направи каквото и да било. Информация колкото искаш. По отношение на това дали са патрица на ГЕРБ, ДПС и посолството, американското, вижте, тези неща постоянно се въртят, че всеки е патрица на него и то състоянието на държавата е такова, че наистина всичко си е за патрица. Толкова сме усъкътени като държава от всякъде, че това не случайно някак си излезе като понятие. За Костадинов, те за него и за Възраждане говориха, че са и патерица на БСП в началото. Ако се сещате, патерица на проект на Руското посолство. Времето ще покаже. Времето ще покаже. Аз не съм убеден, че са патерица на ГЕРБ. Там имайте предвид, понеже това се лансира по отношение на гласуванията. Там се правят много договорки относно тези гласувания. Сега, дали са се договорили за някакви евентуални позиции напред в бъдещето или за пари или за нещо друго, няма как да знаем, но обикновено се договарят. Вие ще гласувате с нас за това, пък ние еди какво се ще направим за вас. И вече ще влезем в някакви теории. Разбира се, това нещо не може да бъде изключено напълно, защото политиката абсолютно всичко е възможно. Но аз пак казвам, българските партии, те са присламчиви, дори имайте предвид. Да са, всичко това, което го изписвате, да са патерица на ГЕРБ, ДПС и посолството, ако се отвори някакъв друг хоризонт за руско влияние, Възраждане веднага ще се присламчи там. Още повече, че са си подготвили така почвата за нещо подобно, с всичкото говорене. И обратното, дори да са проект на руското посолство, Възраждане, ако се отвори възможност за работа с Тръмп, пак ви казвам, и това ще почна да го повтарям все по-често, те ще се присламчат към политиките на Тръмп, защото ще кажат, доводите на Възраждане ще бъдат такива, че те се припокриват с техните виждания. Кристиан Димитров пита следното. До каква степен изборите в САЩ ще повлияят на българския политически живот и имаме ли въобще такъв? Кратък анализ, какво да очакваме при победа на демократи и републиканци, за или против промяната на политическата система и авторитаризирането на властта? Сега едно по едно. До каква степен изборите в САЩ ще повлияят на българския политически живот и имаме ли такъв? Те са много, много по-определящи от нашите избори тук. Нашите се влияят от това, което ще стане там. Смятам, че, пак казвам, изборите в щатите са много по-важни от тези тук нашите локални избори. До каква степен? До пълна степен. До 100% степен. Ако щатите кажат край на войната в Украина, спира се антируската риторика, медиите обърнат плочата, копираме едно към едно, всичко това ще стане и тук. Абсолютно съм убеден. Има ли български политически живот? Аз считам, че има хора, които политици, които наистина са влезли в политиката, за да свършат някаква работа, за да допринесат с нещо от себе си, наистина в положителен план, но рибата се мирисва от към главата. Има някакъв политически живот, но този политически живот, който го има в България, той въобще не определяш за основните и важни политики. Някакви местни нива, локални, да, бихме могли да кажем, че може да има някакви позитиви и някакво по-нормално управление, но дори виждате и в малките населени места, че корупцията е пропила навсякъде. Те първа трябва да се гради автономността на българската политика. Това, че сме 35 години демокрация, така наречена, ако приемем това за демокрация, има държави, които са развивали подобен вид на управление стотици години. Така че това съпоставяне, особено с западните държави, ние сме се развили чисто цивилизационно по много различни параграфи, за да правим връзка между западните политики и тези тук, но темата е различна. Кратък анализ, какво да очакваме при победа на демократи и републиканци? Съдейки по думите и изявленията на републиканците, на Тръмп, считам, че ще има едно така успокояване по отношение на войната в Украина, но не считам, че ще приключи тук така. По-скоро ще има някакъв консенсус, паузи, временно прекратяване на огъня, някакви такива неща. Вярвам, че може да има, защото с Тръмп собственоръчно той не може да спре войната. Тук не говорим за война между Филипините и Индонезия и Съединените щати да ги ударят по главата по един път и всичко да приключи. Тук говорим за държава като Русия, ядрена сила, пълна с ресурси, така че дори Съединените щати да имат това желание, Русия ще има условия, които ще очаква да бъдат изпълнени. Ако пък демократите спечелят, още от това, което виждаме в момента, те даже и ще
позасилят това, което правят в момента по някои направления, тъй като ще се успокоят, че са спечелили сега. Знаете, в предизборните кампании всеки е по-предпазлив, но в случай, че спечелят демократите и знаят, че следващите 4 години са техни, ще бъдат с по-широки пръсти. Какво значи това? Това значи не, че Съединените щати ще се ангажират директно в тази война в Украина, по-скоро ще принудят европейците, най-вече западноевропейските държави, да хвърлят се повече ресурси, може би дори и хора, в тази война. Просто ще бъде така натегната Европа с тази отговорност, тази тежест ще легне върху Европа с още повече. И това е, което ще се случи по този начин, щатите ще оказват натиск върху Украина. Но те ще настояват за него, защото това е политиката на демократите. За или против промяната на политическата система и авторитаризирането на властта. Сега не знам дали визираш едното с другото, т.е. да се промени политическата система към авторитаризъм. Това нещо е много особено като тема. Самия авторитаризъм, той е малко така в черни краски сложен. И хората си представят, че несъмнено нещо много лошо ще се случи, когато властта е авторитарна. Ако погледнем назад в историята, всеки един период на всяка една държава, който е окачествен като успешен, ами той е авторитарен. Няма какво да се бъде. С какво се гордее най-вече Франция в исторически план? Еми, доминацията върху Европа, която установява кой? Наполеон. Авторитарно ли е управлявал Наполеон? Мисля, че въпросът е риторичен. Друга епоха, викторианската, по отношение на Великобритания. Когато говорим пък за Втората световна война, ние не говорим за някакви кръгове от хора, някакви определени общности от хора, които са решили Втората световна. Чърчил, Рузвелт, Сталин, ние тези имена само въртим, когато говорим за края на Втората световна. Това са личности, определени конкретни личности. Така че, конкретно за България, аз считам, че този авторитаризъм, той е неизбежен, особено за нашите разбирания. Защото тук постоянно се окачествяват, по-скоро се олицетворяват дарени идеи с определено лице. Сега в момента, ако извадим един Костадин Костадинов от Възраждане, какво остава от Възраждане? Ако махнете един Бойко Борисов от ГЕРБ, какво остава от ГЕРБ? Ако махнете лицата на ППДБ, макар че те са скорошен и неуспешен проект, но дори за тях важи това. Ако махнете Кирил Перков, Асен Василев, какво ще остане от тях? Какво ще видят техните избиратели в ППДБ? Така че това е съвсем присъщо за Балканите, да се търси Краля Слънце. Краля Слънце, между другото. Ето и още един авторитарист. Това е, което мисля за авторитаризма, но относно за или против, според мен хората, защото когато говорим за авторитаризъм, тук не говорим, и сега да говорим честно, ние не говорим за един човек, а за въпросния човек и неговия кръг от хора, които са около него, доверените му. Това, което аз лично бих бил за, дори да се окачестви като авторитаризъм, ако говорим за един човек с качествени групи, качествен кръг от хора около него, аз бих бил за, независимо как ще се окачестви. Защото ако един човек, давам пример, това е мечтата, нали, на много българи, но се появи един човек с кръг от хора, които разбият олигархията, мафията и корупцията, на кой ще му пука, че той е авторитарен? Ами на никой няма да му пука, защото той е счупил най-големия проблем на България. И след това, разбира се, вече, ако се счупи това, се отварят нови перспективи въобще за подобряване на демографската криза. Всичко останало въобще, защото бюджета, парите биха се разпределяли много по-качествено. И оттам и здравеопазване, и инфраструктура, всичко. Така че да, аз бих бил за, в случай, че така са нещата подредени. Един въпрос от друг допълнителен от Йордан Соколов. Коя е Мата Хари? Мата Хари е холандска шпионка през Първата световна война. Тя, предполагам, че като задаваш този въпрос, имаш предвид нещо по-конкретно или някакъв по-интересен факт. Мата Хари официално от историята е шпионка на германците. Някакъв по-интересен факт, ако трябва да кажа за нея, самите германци се считат, че я предават на французите. Един от военнослужащите в Западна Европа извън Германия пуска сигнал към Берлин по отношение на Мата Хари, като я описва като агент 21, агент Хикс 21, като, разбира се, цялото описание е така е направено, че става ясно, че става въпрос за нея, и французите бързо я хващат. Интересното е, че този код, защото той е кодиран на съобщение, разбира се,
от германския военнослужащ към Берлин. Този код, той е стар код, в смисъл такъв, че той вече е бил разбиван от французите и германците са го знаели това нещо. Въпреки това те са я описали подробно чрез това кодирано съобщение, знаеки, че французите ще разбият кода и чрез описанието, което се прави за съответния агент, те веднага ще разберат за кой става въпрос. Това е за Мата Хари. Мата Хари в началото е танцорка, после стриптизорка. Казват по отношение на това, че е предавана, че е предадена от германците на французите. Довода е, че тя не е снасяла кой знае колко съществена информация в интерес на истината. Тя е снасяла информация най-вече за сексуалния и личния живот на въпросните френски военнослужащи. И не е могла да изтръгне съществена важна държавна информация. Това се говори за Мата Хари. Благодаря ви, че ме изслушахте. Ако имате допълнителни въпроси, може да ги напишете в коментарите под видеото. Благодаря ви и до скоро.